2 март 2024 година. Отиваме на поредната разходка, която е с влак. Този път дестинацията ще бъде град Сливница. Колко часа ще трябва да хванем влака? В 1:19. 1:19? Вече сме на централна гара София. Току-що си взехме билети за влакът. Той тръгва в 13:19, в момента е 13:09. Иво, кой е коловоза? 8 изток. 8 изток. Иво води. Осми изток. Бързият влак с задължителна резервация за Мездра, Плевен, Горна Оряховица, Шумен и Варна ще замине в 13 часа и 15 минути от 6 коловоз изток. Осми изток, най-вероятно е това. Влак. 13 часа и 15 минути ще замине бързият влак за Мездра, Плевен, Горна Оряховица, Шумен и Варна. Иво, това ли е влака? Бързият влак с задължителна резервация за Карлово, Казанлък, Сливен, Карнобат и Бургас ще замине в 13 часа. Казвай сега какъв е този влак. Дизела мотриса Сименс, Десир. Дизела мотриса Сименс. Да, Десир. Това ли трябва да е нашия влак, Иво? Сигурен си? Добре, айде влизай. Къде? Където? По-близо до това ли? Ето, вече сме във влак. Ето, всеки момент влака ще тръгне. Дизела мотриса. Тръгваме. Мислихме да отидем до Драгоман, само че видяхме, че в Сливница трябва да се прекачим на автобус, който да ни закара до Драгоман, и се отказахме и решихме да е само до Сливница. Това е поредна седмица с Ивчо по влаковете, като последните няколко отидохме до Радомир, Своге, Пловдив, Костенец. Сега излизаме от централна гара София. Иво веднага проверява влака за навръщане. В колко Иво влака за връщане? Чакай, сега ще кажа.
2. Пристигаме в 2, 15:09, т.е. 14 пристигаме в 15:09. Имаме влак за навръщане. Ето влака на спира на гара Сливница. Дайте ще ви помогна. Оп! Нищо, ще го фанеме. Благодаря ви много. Моля. Ето това да не си го изпуснете. Дръж това, дръж снимай. Дайте сега. Не. Ага, разбрах. Ето го рейс. Влака, но той няма да тръгва. Ето го Иво. Гара Сливница. А това е рейсът, който отвежда хората до Драгоман. Ние обаче продължаваме към центъра. Но то тук как ще стигне на центъра? Това е много дълго. Не знам. Това е много дълго. Много дълго до центъра. Давай. Иво, айде. Тук как ще стигне на центъра? То това може да е центъра след... Това не е центъра, това е много далеч. Нищо, колко да е далеч? Да бе, да, 20 км. Чакай, Ето, далеч е. гара Сливница. Вървиме по някаква улица. В Сливница трябва да се намираме. Да. С Ивчо вървиме по някаква улица. Уж към града. В интерес на истината не мога да съм сигурен в това нещо. Навигацията това показва. От гарата тук за към 10 минути стигнахме. Има къщи, но не съм сигурен дали има много хора да живеят тук, въпреки че води се град. Като минаваме покрай някакви изостанали фабрики, халета, предприятия някогашни. Това е град Сливница. След малко може би ще стигнем до по-цивилизована част. Стигнахме гара Сливница. Спирка Сливница, т.е. ходихме към 15 минути пеша. Ето това е. Тук в ляво трябва да е центъра на Сливница. А ние дойдохме по тази улица вдясно на екрана. А от тук направо влакът продължава до гара Сливница, където слязахме. Сега от тук би трябвало да има рейсче, което да ни закара до гарата и съответно оттам да хванем влак за наобръщане. А това рейсче би трябвало да идва от Драгоман. Сега с Иво отиваме към центъра на Сливница. Тук поне има някакви хора. Личи си, че има някакъв живот. Продължаваме към центъра. По-малко от 5 минути след като
Завихме от спирка Сливница. Попаднахме все едно сме в друга цивилизация. Хотели, казина, магазини. Ето общината Сливница. Сега ще разгледаме тук место за забележителност. Ето паметник. Да ходим към него. Община Сливница. Айде ще отидем и до паметника, Иво. Ела да видим паметника. Тук паметник. Хотел Красногорск. Красногорск е хотел. Ето го. И паметника. Който е на герой. Това е паметника. Изглежда да е добре поддържано. С цветенца. ФК Сливнишки герой. От тук този път със сигурност ще ни заведе до гарата. Тоест няма да се връщаме по пътя, по който дойдохме. Ето, може да се каже, че това е центърът на град Сливница. След като направихме една разходка до центъра на Сливница и обратно, отново сме на гарата, където ни чака същият влак, който дойдохме на идване. Ето е гарата. И сега се качваме в него, даже ще седнем на същите места. Айде, Иво! Знаеш ли как да отвориш? Кое? Айде, качи се. Добре. Качи се и сега се обърнем веднага. Добре, обръщам се. Малко по-назад. Добре. Така. Стой. Явно ще трябва повече време. Чакай, стой. Добре, ето, за така си. Айде ще седнем на същите места, да бяхме. Нали? Айде. Същия влак. Същите места. А Рианата си е там. Да, Рианата си е там. Ето го, значи сме на същия влак. В 15 часа и 9 минути, това са 19 минути. Това е първата. Трябва да тръгнем. Ето. Тръгваме и от гара Сливница. След 40 минути трябва да сме на централна гара София. Ето, след 40 минути във влака пристигаме на централна гара
Не чувам, не съм разбрал. Що? Много любопитно. Ние до севера отиваме много. Какво? А Папия не знам. Защо? Къде? Къде? Не знам. Къде ще му там? Ще си за мен? Айде, чакам последния хора. Искам да отидем на тази колба. Добре, айде на този колба ще отидем. Лека вечер ви пожелавам. Благодаря. Ето, влака. Слезах от влака на Централна гара София.